Добра среща, приятели! Това е втората ни среща за януари 2015 година. По традиция, във всяко второ предаване за годината, провеждаме годишната ни класация «Песен на годината». Това означава едно, че в следващите минути ще излъчим всички 12 песни, които са спечелили първото място през съответните месеци на отишлата си вече 2014 година. Провеждаме класацията за 14-ти път. За 14-ти път вие сте тези, които ще определите кои са песните, които ще заемат първо, второ и трето място. Имате възможност да гласувате в следващите седмици. Припомням ви, адресът за връзка с нас е град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Може да ни пишете и в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Ако не ви се пише, ни позвонете на телефон 062-62-34-64. След всички тези уточнения е време да започнем да слушаме много хубави песни. Първата от тях зае първото място през месец януари 2014 година. Тя е с заглавие «Забравил Павел да се жени». Изпълнението е на фолклорно трио «Феникс» от Червен бряг. През изминалата година изпълнителите увеличиха колекцията си от награди и отличия. Те спечелиха златен медал и бяха номинирани за голямата награда в третото издание на Балканския шампионат по фолклор «Еврофолк Жива вода», което се проведе в Хисаря. Сега ги слушаме с една хубава песен. Песента спечелила първото място в
класацията ни през месец януари 2014 година. Сега, следвайки поредността на месеците, стигаме до февруари. Гюзелино Моме, вокален състав Солей от град Ихтиман, изпълнява тази песен в своята визитка. Той има записана победа в 10-то издание на Черноморския събор Еврофолк, Приморско и Китен. Сега им пожелаваме успех и в класацията. Кахана се, кахана, гюзелино моме, лею вас да дойда. Се, кока дойда, гюзелино моме, лете не заварвам. Чухме Гюзелино Моме. Сега е време да прозвучи и песента на месец март 2014 година. Отишло е Бяла Яна. Пее камерната вокална група Свиленка от Свиленград. Този състав бе сред отличените в третото издание на световния шампионат по фолклор. Успех и днес им пожелаваме на изпълнителите. Отишла е Бяла Яна, отишла е на Гераня, отишла е Бяла Яна, отишла е на Гераня. Збери менци за водица, бистра вода да нале, росно цвете да поле, да поле. Бели менци за водица, бистра вода да нале, росно цвете да поле, да поле. О, дойде малко момче, малко момче, шилегаче. О, дойде малко момче, малко момче, шилегаче. То на Яна проговаря, Марияно, Бяла Яно, кютка имаш на челото, на челото. То на Яна проговаря, Марияно, Бяла Яно, кютка имаш на челото, на челото. Да я, Яно, кай жия, я мурлок.
намогло, када я скрия се, вдата си да убия се, вдата си да убия, да убия. Я морло, када я скрия се, вдата си да убия се, вдата си да убия, да убия. Както вече ви казах, днес в предаването ще звучат всички 12 песни, които през изминалата година спечелиха първото място в съответния месец. Днес всичките 40 минути са посветени на песен на годината. Звучаха три песни, сега е време да чуем тази, която спечели първото място през четвъртия месец, през април. Тя е в изпълнение на женския народен хор от село Мерданя, община Лясковец. Съставът бе високо отличен в 9-то и 10-то издание на Черноморския събор Еврофолк, както и на 5-я български национален шампионат по фолклор. Вижте защо. Гори! Стигнахме и до петия месец на 2014 година. През този месец най-много гласове събра песента «Добре ле». Изпълнението е на състава «Капитан Петко Войвода» от Кърджали. Нека да чуем изпълнителите, които са специализирани в изпълнението на песни от Беломорска Тракия. Те са сред традиционните участници в Балканския шампионат по фолклор Еврофолк «Жива вода». Yeah.
Усетно стигнахме и до песента, заела първото място в класацията ни, песен на месец юни 2014 година. Тя е с заглавие «Отишла ми стани на майка». Изпълнението е на групата Върбински извори от село Върбина, община Мадан. Този състав е сред традиционните участници в фестивалите от голямото семейство на музикални празници Еврофолк. Любопитното е, че изпълнителките пеят само песни от своя край и пазят традиционното облекло на своите баби и майки, в което са облечени. Много са атрактивни, невероятно пеят. Чуйте и вие. След като звуча песента на месец юни, сега е време да чуем и песента на месец юли 2014 година. Но преди това ще ви припомня, че може да гласувате за изпълнението, което ви харесва най-много на нашия адрес. То е град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Може да ни пишете и в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Третият вариант е като ни позвоните на телефон 062-62-34-64. Очакваме вашите гласове до края на месеца, уважаеми зрители. А сега е време да се върна към основната си задача. А тя днес е да ви припомня кои са 12-те песни, които спечелиха първото място през съответните месеци на годината. Чухме песните до месец юни, дойде време и на юлската. Тогава най-много гласове събра песента на Анна Паскова «Василе, Василе». Анна е едно младо, симпатично и много талантливо момиче. Тя е ученичка в Средно-общо образователно училище Любен Каравелов. Какво да ви кажа още за нея? Работи с гайдаря Стоян Янев. Той е от известната българска фамилия Гайдари. Изпълнителите спечелиха златни медали в четвъртия световен шампионат по фолклор. Сега ще ги видим отново на сцената на един от фестивалите от нашето голямо семейство. Какво да кажа още? Пожелаваме успех на Анна и на Стоян. Василе,
Зад нас е паметта на предците ни. Пред нас са очите на децата ни. Старопланински събор Балканфолк. Будния дух на българската нация. Живата памет на българския род. Съборът оглавил всенародното завръщане към фолклора. Най-мащабното музикално събитие на Стария континент. Форумът с ежегодно участие на хиляди български и чуждестранни изпълнители, участници от всички възрасти и представители на десетки държави. 19-ти Старопланински събор Балканфолк ще се проведе от 7 до 17 май 2015 година в старата столица на България – Велико Търново. Едновременно с събора ще се състои и 6-то издание на българския национален шампионат по фолклор – Еврофолк. Нека заедно да продължим традицията. Стигнахме, уважаеми зрители, и до осмата песен, която участва в днешната ни класация, т.е. това е песента на месец август. Тя е в изпълнение на Кристина Минева от село Вакарел. Трънчето Дорке се казва песента. Стискаме палци и на Кристина. Напредваме с представенето на песните, стигнахме и до есенните месеци. Ще слушаме сега песента на месец септември «Стоян си стадо пасеше», пее Катрин Калинова, която е ученичка в Националното училище по изкуства, професор Веселин Стоянов, град Русе. Катрин е сред медалистите в 5-я български национален шампионат по фолклор. Стискаме палци и на нея, пожелаваме и успех. Vas vireše,
До тук в Балкан Фолк чухме 9 от 12-те песни, които участват в класацията ни песен на годината. Сега е време да чуем и песента на месец октомври. Тя е с заглавие «Отишла е малка мома на кладенче». Пеят певици от Молдова. Те са наследници на българи, които са се преселили там по време на турското робство. Изпълнителките са невероятни. Ансамбълът им се казва, съставът се казва «Живи извори» и представят село Караклия, Молдова. Успех на изпълнителките, които макар и извън пределите на страната, са запазили любовта, обичта и по невероятен начин изпълняват родния фолклор. Идох в село, там заварих ситно хоро, у хорото до три моми най-убави. Първата е Сополюша, втората е Петелюша, третята е Танка, Станка, Танка, Станка, Дюмфи, Данка. Дик, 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 Танка, станка, катунка, катунеца, от хапнала 9 фурни жежа хлебет, десятая бил семец, спаси меня, словно вода. 9 реки присыгнали, 9 чешни запустели. Упрыгнаха чиволове два биволва, покачиха танка-станка на колата. Колата и прескорчала, прескорчала, сдрошилась. Волове ти испугали, биволи ти испомрели. Ще слушаме сега и песента «Чичовите коне». Тя е в изпълнение на смесената фолклорна група от село Мокрище, което се намира в Пазарджишкия край. Изпълнителите се представиха отлично по време на третото издание на Балканския шампионат по фолклора «Еврофолк жива вода». Отлична беше изявата им и в четвъртото издание на Световния шампионат по фолклор «World Folk 2014». Сега ги слушаме, желаем им успех в надпяването, в което участват с още много и добри изпълнители. Чичовите коне на байван паса, туки ман, туки ман, туки либе на фидания, я гаганат зубе либе босо. Чичовите коне на байван паса, туки ман, туки ман, туки либе на фидания, я гаганат зубе либе босо. На пайван пасат, на далеку пасат, на демал гиман, тут имам на тиман, я гаган, на гаган, я гаган, на зубы либе босо. На пайван пасат, на далеку пасат, на демал гиман, тут имам на тиман, я гаган, на гаган, я гаган, на зубы либе босо. На далеку гледат, на далеку гледат, на куда заидат, тут имам на тиман, я либе на гаган, я гаган. Тутиман, тутиман, тути либе на фидания, я гагана, зубе либе босо, чичувите коне, чичувите коне, чичувите коне. Тутиман, тути либе на фидания, я гагана, зубе либе босо.
Чичовите коне на байван паса, тутиман, тутиман, тутилибе на фида, я-я, гагана, зупа и либе босо. Припомнянето на песните е към своя край. Сега предстои да чуем само 12-та песен с изключителна преднина. През последния месец на изминалата година се наредиха момичетата от фолклорна формация Китка, град София. Те спечелиха гран-при по време на третия балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода в Хисаря. Спечелиха и златен медал и номинация Златен Орфей и на последното издание на световния шампионат по фолклор World Folk. Сега какво да пожелаем? Много успехи на талантливите изпълнителки и на тяхната ръководителка госпожа Чурбаджийска. Стискаме им палци и в тази надпревара. След като излъчихме всички 12 песни, които спечелиха първото място на съответния месец през изминалата година, сега не ми остава нищо друго, освен да ви припомня, че може да гласувате за тази песен, която ви е харесала най-много. Направете го на телефон 062 62 34 64 или пък ни пишете на адрес град Велико Търново. Кодът на старата столица е 5004, пощенската кутия е 27, трябва да напишете още само за Балкан Фолк. Другият вариант е да ни пишете в интернет. Адресът ни е balkanfolk@eurofolk.com. Това е всичко от нас за днес. Не забравяйте, че вие сте тези, които ще определите коя ще е песента на 2014 година. Гласувайте! Песента победител и нейните подгласници ще излъчим във второто ни предаване за месец февруари. Сега е време да се разделим. Аз ще ви поканя пред малкия екран и следващата седмица. По същото време. Бъдете с нас и тогава, защото ще ви срещнем с един от големите български фолклористи, господин Михаил Дилгеров. Сега довиждане, слънце и приятни емоции от нас са пожеланията.